от глина и слама. Отдолу се вижда камъка, около 2 метра камък, основите на къщата, а след това кирпич. И тази къщичка ми харесва, и много колоритен комин. Врата няма, такава паднала малко съборена стара къща, но още се държи. Мили приятели, днес направих 2000 абоната, за което много ви много ми се иска. Днес направих 1000 абоната, за което много ви благодаря. Гледайте моите видеоклипове за растения, животни и исторически и природни забележителности. Стара къща от село Казанка, на 20 км от Стара Загора. Благодаря, мили приятели!